Adriana Podgórska, Słowacja. Nowy Czechy, Nina Zek, Jokota, Japonia. Numer 5, Jana Kazmanowicz, Serbia. Jana Rutowa, Łatwia. Imię Jozgan, Turcja. Poszłam, jesteśmy z znakomi ostatni, dokładnie.
Турците ли? Страхотни са, между другото. Страшно добри качества. Те са го записали така наречената им конституция. Спорта, държавна политика. Край. Приоритет на държавата. Взимат си руски треньори, тренират страшно сериозно. Какво ми правиха с всичко? Те не турализираха и сиопци, кенийци, колеги. За медали им се развязва една на това. Ами да. Навсякъде. Ние само пращаме екскурзии. Значи преди един-два дена четох, че сме имали някакъв измислен шведски национален отбор по хокей на лед, които отишли. 100 на 0, да. Да, 80 на 0 на били Словакия, 40 на 0 на някой си там, 32 на 0 на някой си друг. Значи само една точка сме спечелили на цялото световно първенство. И всъщност треньора им казал, че се очаквали да ги победят, ама словачките наистина са изгаврили с нас. Ти знаеш ли какво казваше Слави Трифонов, че от едните сме паднали с 90? Не, аз ти казвам точно средния, защото ги чета. 82 на 0 сме на Словакия. Да, нещо е такова. 32 на 1 и 40 на 0. Това са трите ни матча. Подценили сме ли едните, добро сме ги подценили, да ни кажеш. Ако беше 5 на 3, може сме ги подценили. Това е то на шега, не са това. Това туркинята ми не е от Узан, ли това да? Аз ще дам да си ги видиш имената. Ви списам аз да ни правилно ги най-вероятно ще се явява до година за старост. Съм се още младша и се обиграва. Аз свършиха. Да, аз по Михаил ще ви кажа. Значи си... Чакай, едната топка лежи. Чакай малко. Юрка не, Юкота да. Аз се чудя един обръч ми се губи, то нали няма едно обръч. Да, Лилия Камун, то ми се няма. Не цовърч. Защо не? Една малка картичка на Маляна. Ще ме замесват тук. Да направо не си това. Те по какво те замесват? Цовърч играе. Вика си, че ни те не са на ясен. Това е много домета с целите цели. Ни това върви с тази форма. Наше. А че си има... И го целият отбор. Мариана. Кой ще играе сега? Стопка ще играе Франческо Вало, Италия. Че тая е друга, не е Силвия. Честка си бъде. Трябва ми е писано да я напиша вярното име. Какво направи? Стопка Франческо Вало. Thank you.
топка. Ти дойде на финалите на това, изпусна нещо роба, но беше ми купа цеса. Как изпуснах нещо роба? За първи път се засяга, Емила да взе от гара роба. Да. Но тук първи не беше, точно една година. Еха! Ани, кога сме се видяли с тебе на държавното майка? Беше Жегес. Тонкаш играе и разправите на България. Чудя. Зато трябва в тия 10 точки да им казват колко точки да са за технически и колко точки да са за художествени. Това е глупаво. Глупаво? Аз мисля, че трябва да им дадат свобода. Никога казва, че трябва да имаш такива и такива елементи, но там нататък се справя. Толкова, ако искаш да слагай скокове за една десета, обаче прави изхвърляне за две точки. Да. Какъв е проблема, не мога да знаеш? Какъв е проблема? Набуташ си нали, някакви точкувани елементи. Как ги правиш, как не ги правиш, няма значение според мен. Техническата стойност е зададена като началото, нали? Гледах Капранова още на ядната олимпиада. Как може такова нещо? Ми имала, не знам си ти. Ми имала, но ти един не направи като хора. Е, сеги! Следващи играе на Жанна Лао. Играме! Не знам, аз не гледах олимпиадата. Ах, тъжно. Бях на лагер. Кой беше това момиченце? Да, третия чак, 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 да. Thank you.
Готово. Thank you.
Thank you.
Ради раздание за мен, но два дни на тази. Чакай, няма да е това, ще бъде нещо да си да ми зле. Благодаря ви много. Ще се старая, колкото мога. Какво да напиша? Не, ще се спомня. Thank you.
Малка, малка ми дала.
Thank you.